сме единственото Google референтно училище в целия регион, с което ние имаме достъп до всички приложения и инструменти на Google. Също имаме и Canva+. Така че това е един доста голям бонус за нас. Сега нека да започнем първо с нашата презентация. Здравейте, ние сме екип от Средно училище Стоян в град Плевен. Моето име е Георги Василев и днес ще ви разкажем за нашия интердисциплинарен проект от природата, от технологиите, от природата до човека. Като иновативно Google референтно училище, в което се изучават природни науки и софтуерни, хардуерни, такива ние вярваме, че знанието за природата и технологиите трябва да се изучава в цялост. Често в училище ние учиме факти, разделени по предмети. В реалния живот проблемите не са разделени на предмети. Интердисциплинарният подход ни учи точно на това, да виждаме връзките помежду им. Така той ни подготвя за професии, които изискват критическо мислене и гъвкавост. Сега ще ви покажем как разширихме стените между отделните предмети биология, физика, математика и информатика. Защото ние вярваме, че знанието за тях е единна система. Знаете ли какво е общото или има ли по-скоро нещо общо между прилепа и парктроника? Ако моля ми отговори. Ще ми кажете ли? Вие ще ви разкажете. Здравейте, казвам се Виктория. В центъра на нашето обучение е еколокацията при прилепа, която служи за биологичен модел при разработването на технологични устройства, като автомобилния парктроник. Чрез комбинирането на знанията по биология, физика, математика и информатика изследвахме как ултразвуковите сигнали и ултразвуковите сензори се използват за измерването на разстояние. От биологична гледна точка разглеждаме начина на ориентацията на прилепа в пространство, използвайки ултразвук, но не е просто описание на факти, а източник на идея. Да разгледаме прилепа. Той е сляп в тъмното, но се движи с забележителна прецизност. Как? Чрез ехолокация. Той издава ултразвукови сигнали, които се отразяват от жертвата или от обекта. Ушите му улавят ехото, а мозъкът му изчислява разстоянието в милисекунди. Това е естествения сонар. От физична гледна точка се обяснява как ултразвуковите сигнали се отразяват от заобикалящите ни обекти и полученото ехо. А математиката не е просто суха формула между път, скорост и време, а инструмент за разбирането на тази идея. Знаейки скоростта на звука, може да изчислим разстоянието до обекта. Ползата за нас като ученици е, че сухите понятия от физиката и математиката станаха видими чрез призмата на природата, а с помощта на информатиката, познанията от биологията и физиката станаха работещо решение. Това аз и моите съученици дискутирахме следния въпрос. Как да дадем на човек сетивата на прилепа? Затова ние създадохме модерен парктроник, също като при модерните автомобили, който се състои от сензор HCSR04, който притежава две очи, също като при прилепа. Едното излъчва ултразвук, а другото очаква ехото. Имаме микроконтролер Arduino, който е мозъка на цялата система. Имаме също така дисплей LCD екран, който се визуализира готовите данни. И зумер, звукова сигнализация, колкото по-близо е обекта, толкова по-често издава звуков сигнал, също като при модерните автомобили. Така, чрез код изпращан 10 микросекунден ултразвуков импулс, който вече Arduino измерва времето, с което се връща ехото, и ние вече чрез математическа формула, като под формата на код, която е записана в Arduino, вече времето се преобразува в сантиметри в реално време, в което установихме, че нашия лабораторен макет е изключително ефективен от 2 см до 4 метра, което го прави приложим за всякакъв вид автомобили, парктроник и така нататък може да се употребява. Затова ние забелязахме, че наистина
технологията е доста близка и приложима до природата и трябва да се заимстваме от нея за създаването на нови технологии. Като финално заключение може да кажем, че интердисциплинарните подходи не са просто термини. Ето по този начин ние доказахме, че биологията дава идеите, физиката определя правилата, а технологиите ги правят приложими за човека. С моите съученици достигнахме до 3 много важни заключения. Първото от тях е по-висока мотивация, защото когато знаеш защо учиш нещо, ти учиш много по-бързо. Второ, трайност на знанията. Ние никога няма да забравяме формулата за скоростта, защото тя е част от нашия парк. И трето, увереност, че ние можем да създаваме технологии, а не само да ги консумираме. По този начин доказахме, че интердисциплинарните подходи не са просто термини. Те правят ученика от пасивен слушател в откривател и доказват, че граници съществуват само в учебния план, но не и в науката и в живота. Благодарим ви!